родната си Мали от Кот Дивуар. Той живее в село Гурмара Рус, в пустинята, на юг от река Нигер. Повечето хора тук са фермери, но жестоките периоди на суша са унищожили реколтата, а войната, бушуваща между исламистите и френско-африканските сили, предизвиква масово бягство не само от Гурмара Рус. Много млади хора в северната част на Мали бягат към градовете и към съседните държави, като Кот Дивуар, Нигер и Гана, което оказва унищожителен ефект върху общностите тук. Изпразва селата и в тях остават само деца и възрастни хора. Но Диало се е върнал, защото той има вяра в бъдещето, въпреки войната. Министерството на замеделието твърди, че на нами...